Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. Предвиждат се промени в стратегията от фермата до трапезата. Отпаднаха ограниченията за България във връзка с класическата чума по свинете. Европейският парламент подкрепя инициативата на комисията за създаване на закон за защита на почвите. България вече не е част от списъка на държави, за които се прилагат ограничителни мерки, включително забрани за движение на живи свине, във връзка с болестта класическа чума по свинете. Страната ни беше извадена от ограничителните зони чрез регламент на Европейския съюз, публикуван в официален вестник на общността. Класическата чума по свинете е инфекциозна вирусна болест по отглежданите и дивите свине, оказваща сериозно въздействие върху съответната популация от животни и върху рентабилността на свиневъдството. Заради нея се налага ограничение при движението на пратки от тези животни и продукти от тях в рамките на Съюза и в износа към трети държави. След оценка на ефективността от мерките за надзор и контрол, предприети от Българската агенция по безопасност на храните в съответствие с европейското законодателство, както и подобряването на епидемиологичната обстановка, комисията измени регламент за изпълнение за определяне на специални мерки за контрол във връзка с болестта класическа чума по свинете и цялата територия на България вече не е част от ограничителните зони във връзка с заболяването. Земеделските стопани поели едногодишен ангажимент по мярка 10 – агроекология и климат и мярка 11 – биологично земеделие от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година през кампания 2021 са длъжни най-късно до 31 декември да предоставят пред фонда документ за преминато обучение или доказване на опит по направленията, които са избрали да прилагат. Съгласно разпоредбите за прилагане на мярка 10 – агроекология и климат, земеделските стопани трябва да предоставят копие на документ за обучение или наличие на опит по мярка 214 – агроекологични плащания от миналия период. За мярка 11 – биологично земеделие, земеделските стопани трябва да предоставят документ за преминато обучение или за информационна дейност, издаден от обучаваща организация. Подробностите може да видите на сайта на фонда. В стратегията от фермата до трапезата се предвижда конкретен план за действие за постигането на поставени цели до 2030 година. Във връзка с първичното производство ще има преразглеждане както на законодателство, така и на някои незаконодателни инициативи. Това коментира Светлана Боянова, председател на Института за агростратегии и иновации, по време на онлайн форум, посветен на кръговата икономика и агрохранителния сектор. Виждате също и екшън плана, който е за сектора за биологичното производство и екшън плана за интегрирано управление на хранителните вещества. По отношение на храните, вече втората част, не само първично производство, но виждате, че в Farm to Fork се предвижда как и също така законодателни и незаконодателни действия, свързани с устойчивото производство на храни, т.е. и преработката и потреблението. В тази връзка комисията предлага да направи една нова законодателна рамка за устойчива хранителна система. В момента мисля, че изтече срока за съгласуване на и получаване на мнение, така наречените консултации с обществеността, където се вижда, че се цели с тази рамка да се направи един изчерпателен набор от общи принципи и изисквания, съгласуваност на политиките и, разбира се, не на последно място, колективно участие на заинтересованите страни. Много важен план за действие при извънредни ситуации се предвижда, защото от COVID-епидемията това беше единия, бих казал, от научените уроци, че ние няма как да продължаваме по същия начин, както преди COVID-а.
Европейската комисия променя двата регламента относно прилагането на схемата за плодове, зеленчуци и мляко в учебните заведения. Приемането им се очаква в средата на декември, а публикуването в официален вестник след края на предвидената двумесечна процедура за съгласуване с Европейския парламент и съвета или по-късно, ако периодът бъде удължен заради възражения от страна на съзаконодателите. Промените в регламента 2017-39 се отнасят до разпоредби относно опциите за опростени разходи и изясняване на разпоредбите относно проверките на място на базата на опита, придобит от одитите на Европейската комисия. Делегиран на регламент 2017-40 се изменя по отношение на съпътстващите образователни мерки по училищната схема и подбора и одобрението на кандидатите за помощ. В новия текст е включен списък с дейности, които могат да се извършат като част от съпътстващите мерки, като посещения на ферми, мрежа от овощни градини, организации на производителите, звена за преработка на млечни продукти, фермерски пазари, складово сортиране и опаковане на плодове и зеленчуци, земеделски музеи и други подобни дейности, изграждане и поддържане на училищни градини, овощни градини, класове по приготвяне на храна, готвене и дегустация, работилници, лаборатории, уроци, конференции и семинари, учебни материали, състезания, игри, образователни викторини, тематични дни. За да бъде ефективна училищната схема, страните членки гарантират, че мерките достигат до всички деца, участващи в схемата. В интерес на правната сигурност е включен и текст, че при избора на кандидати за помощ, страните гарантират спазването на приложимото законодателство, включително правилата за обществените поръчки. По отношение на съпътстващи мерки са предвидени и такива, свързани с националните здравни съвети и хранителни препоръки за съответната възрастова група. Европейският парламент подкрепя инициативата на Комисията за създаване на закон за защита на почвите. За разлика от него, някои държави членки са на мнение, че въпросът е от компетенциите на националните правителства и затова общоевропейски регламент не е нужен. Има единодушие по най-важния въпрос, а именно, че селскостопанските площи трябва да останат плодородни, а за целта трябва да бъдат предпазени от ерозия и загуба на хумусния слой. По темата дискутира и Аграрната комисия в парламента, където всички народни представители се обединиха около тезата, че трябва да се сложи край на безразборното застрояване на площите. Против общи правила бяха единствено депутатите от групата Идентичност и демокрация, които настояват защитата на почвите да остане в ръцете на отделните държави. Останалите народни представители призоваха Европейската комисия да предложи законопроект, след като през ноември представи своята стратегия за почвите. Според тези депутати, парламентът би могъл да гласува регламент още през настоящия си мандат. От комисията отговориха, че до година ще проведат обществено допитване и ще изработят оценка за въздействието върху околната среда, а проект за закон ще има най-рано през пролетта на 2023 година. В своята стратегия за почвите комисията посочва, че 60-70% от почвите в Европейския съюз не са в добро състояние. Най-големите проблеми са ерозията, засоляването, пресушаването на мочурища и влажни зони, както и застрояването. Като крайна цел в стратегията е заложено след 30 години да няма загуба на селскостопански земи, като до тогава се забрани застрояването. По една безплатна фиданка ще получи всеки жител на Уелс, независимо от възрастта си, за да даде своя принос към борбата с глобалното затопляне. Идеята на властите в Кардиф е да стимулират своите съграждани да засаждат повече дървета, а крайната цел е 10% от селскостопанските площи да се превърнат в гора. В своя призив към населението, правителството на Уелс посочва, че всеки може да засади подареното дръвче на избрано от него място или да остави това на природозащитна организация. И в двата случая гражданите няма да плащат. Според най-новото преброяване, на територията на тази съставна част от Обединеното кралство живеят малко над 3 милиона души. От март до година те ще могат да си вземат безплатна фиданка от 5 регионални центъра, а общата цена на проекта се изчислява на около 2 милиона британски лири. По този повод министърът за климата в Кардиф изтъкна, че Уелс трябва да засади много повече дървета, за да може до края на десетилетието да изпълни климатичните си цели. Става дума за повече от 86 милиона нови дървета.
Територията на Уелс се характеризира с хълмистия си терен, мочурища и средновисоки планини. Климатът е сравнително умерен, с много валежи, топли лета и меки зими. В миналото икономиката е била доминирана от въгледобива и тежката индустрия. Днес преобладават леката индустрия, услугите и селското стопанство. В отговор на последните санкции от страна на Запада, Беларус въвежда ембарго за хранителни стоки от Европейския съюз, Съединените щати и други държави. Забраната влиза в сила на 1 януари. Ответната мярка на Минск се отнася за месо, млечни продукти, зеленчуци, плодове, захарни изделия и сол от целия Европейски съюз, САЩ, Канада, Великобритания и Норвегия. От правителството съобщават, че списъкът с забранени за импорт продукти може да бъде разширен. С оглед на непреставащите опити на Запада да упражнява нелегален натиск срещу нашата страна, като налага санкции, ние предприемаме съответните мерки, се казва в съобщение за медиите. Всички вносители и търговски вериги са получили нареждане да заменят продуктите, които не се произвеждат в Беларус, със стоки от приятелски държави. От забраната в интерес на беларуските граждани са изключени някои продукти. Санкциите на Запада бяха наложени след оспорваните президентски избори през август 2020, за които има сериозни съмнения, че са били манипулирани в полза на държавния глава Александър Лукашенко. От европейските и американските санкции са засегнати членове на правителството, както и организации и компании. Новите мерки бяха наложени през миналата седмица заради ситуацията с бежанците по границата с Полша. С налагането на ембарго Лукашенко следва примера на руския президент, който през 2014 забрани вноса на храни от Запада, след като Европейският съюз и други държави обявиха санкции срещу Москва заради кризата в Украйна и анексирането на Крим. Въпреки затворените ресторанти и барове, френските производители на шампанско се радват на успешна година. Прогнозите сочат, че те ще приключат с продажбата на 315 милиона бутилки и рекорден оборот от над 5 милиарда евро. Досегашният рекорд беше постигнат през 2019-та, преди пандемията. Самата реколта в лозарския регион Шампан, североизточно от Париж, тази година не предвещаваше рекордни резултати. През пролетта лозята пострадаха от слани, а дъждовното лято още повече намали количеството грозде. Затова и тази годишното производство на прочутото пенливо вино ще бъде много слабо. Рекордът обаче се дължи на предишни реколти, съхранявани в избите. От браншовата организация на производителите на шампанско изтъкват, че най-голям скок има при продажбите в англоговорящите страни, въпреки наложените от Съединените щати наказателни мита. Допълнителен фактор са и новите навици на потребителите, придобити по време на пандемията. Вместо да ходят по заведение, много от тях консумират напитката от дома. С рекорд приключи световният аукцион за коне, провел се в началото на декември в град Аркана, Франция. Какъв е той, ще разберете в материала на Екатерина Дончева, част от днешния брой на предаването «Конете на България». Вижте повече. Завърши тридневният аукцион за коне, който се проведе в град Аркана, Франция, като отбеляза и пореден рекорд за закупане на търг кобила на стойност 3 милиона евро. Това е беговата чистокръвна английска кобила майка, Рогир, която само преди 2 месеца грабна поредното си трофейно първо място в гонки. Цялата зала онемя, когато чукчето в наддаванията удари окончателната тройка с 6 нули. На мига медиите в Европа разпространиха топ новината, което е повече от рекорд на Стария континент и в света на конната индустрия след 2 последователни COVID години. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Не пропускайте и нашата публицистика. В Новина Плюс експерти дискутират иновациите в хранителната верига. Новата стратегия за почвите на Европейската комисия и предизвикателствата пред България е агротемата за днес. Така се разделяме. Приятна вечер!